Хора, съм Дракобеги и днес това и ново видео, което ние ще снимаме на Майнкрафт. What? Защо съм науко? What the fuck? Чакай. Иллюминатите са много бандизери! Помощ! Помощ, иллюминатите! Са много бандизери. Чакай, ще чет на този бутон. Биби, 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 биби. Няма как да се измъкна. Пад. Май си взех бутончето. Минатите са извънземни. Не бе, сега сериозно. Пострих си този остров, тъй иллюминатите. И да, и ще се върнем след като станем по-сериозни. Да. И така, хора, след като ме пандизиха иллюминатите, аз се върнах. Вижте, вече сложих малко повече такива лампички, по-яко. Направих тук малко често, но вие не го видяхте, защото клипа се прецака. Бях заснел само 9 минути. 9 секунди. По-точно. Асансьора е доста добър. И тя ме право при иллюминатите. What? Иллюминати! Иллюминати! Не, иллюминатите. Стълби не са сложили тези крастави иллюминати. Скок! Трябва да сложа стълби. Градките сме ние. 10 минути да слезна додолу. Така, доста яко. Нещото ще... С таймер е нещото. Не мога да си представите колко е трудно да го направя. Вижте, трябва да свържете просто един редстон към този пистън. Но пистъна покрива едно място и вие трябваше да свържете още един пистън, троен пистън, двоен пистън. И да, много е сложно, трябва да гледате туториали. Аз не гледах, защото съм умен. И да, играх само. И така моя време. О, фак. Оп, така. Така. Оф, пребаш. Технически. Знаете ли какво? Знаете ли? Пауза.